Здравей! Днес искам да си поговорим за една важна за теб тема, а именно използването на преводач и преводачески услуги в Белгия. Защо? Защото, нека да бъдем честни, всеки един от нас в даден момент тук има нужда от такъв специалист. Сега, какво ми прави на мен впечатление по обявите в групите? Че доста хора са недоволни и трудно намират такъв род услуги. Сега ще ви обясня откъде идва това. Често ние самите не знаем кого да търсим и точно какъв специалист ни е нужен. Първото нещо, с което трябва да започнем, е, че на български имаме един единствен термин за тази професия – преводач, докато на нидерландски са два отделни термина. Първият термин е толък. Това е човек, който предава и превежда единствено и само устни съобщения. Това може да бъде по телефон, може да бъде с видеоразговор, може да бъде на место, но става въпрос за устни съобщения. Вторият термин е ферталър. Така, ферталърът превежда писмени документи. Обикновенно това са официални документи, но може да бъде и художествена литература. Така, тези две дейности на практика изискват различни качества, различни образователни степени. Може спокойно един човек да е само толък, но да не е ферталър. Отделно от всичко това има и различни видове преводачи. Значи имаме преводачи, които превеждат за бежанците, тъй наречения азилтолог. За такъв вид преводач не се изисква специална диплома, защото там става въпрос винаги за много екзотични езици и хората са принудени да използват просто човек, който владее нидерландски плюс екзотичният език. Имаме също така бедрайвстолък, човек, който превежда за фирми и предприятия. Обикновенно това са частни клиенти, обикновенно те също не изискват някакъв вид специална диплома. Внимавайте обаче, това не означава, че нямате нужда от съответните знания и подготовка. Това са две различни неща. Отделно от това имаме конференцитолог. Работата на тези хора е много натоварена. Те превеждат на обикновено конференции, събития свързани с Европейския съюз или няма значение, нали, всякакви видове такива организации към ООН, към каквото се сетите там. Това нещо се случва на момента, т.е. единият език те го чуват, обикновено това е чуждият за тях език, го чуват слушалките и на микрофона превеждат на своя майчин език. Това е много натоварващо, работят в кабина с специална техника, с колеги, сменят се през 30 минути, защото това наистина е трудно. Така, тези хора трябва да имат филологическо или лингвистично образование. Ако, примерно, да речеме, сте завършили в България английска филология, може да бъдете такъв вид конференцитолог. Ако искате тук през нидерландски да превеждате, трябва да завършите тъй наречения градуат. Това е 2-годишно образование към Хохесхол. Така, отделно от конференцитолог имаме тъй наречения Beëdigd Tolk and Vertaler. Това са пак две отделни неща. Може да се завършат едновременно, може да се завършат по-отделно. Това се равнява на нашия тъй наречен заклет преводач. Това, което ние наричаме заклет преводач. По същият начин този заклет преводач, ако е завършил в България, трябва да е филолог или лингвист, трябва да има минимум бакалавърска степен. Ако тук в Белгия искате да
следвате такъв вид обучение, може, за да го запишете, има към всички университети големи, за да го запишете, трябва обаче да имате преди това определена образователна степен. Трябва да проверите какви са изискванията. Така. Сега и на последно място имаме тъй наречения социалтолог. Значи това е човек, който е сертифициран от Агенцията по интеграция и инбургеринг и също е следвал специален род обучение към въпросната агенция. Така, сега, тук вече идва големият въпрос на вас, какъв точно преводач ви трябва. Сега, ако ви трябва превода на официален документ, на вас ви трябва заклет преводач, на вас ви трябва beedigd vertaler и трябва да търсите такъв човек, който да може да ви извърши съответната услуга. Ако на вас, примерно, ви трябва някой, който да ви помогне да си свършите нещо в общината, вие обикновено не трябва да търсите толък, а просто може да обясните в общината или в ОСМВ-то, или в училището, или в болницата, че имате нужда от преводач. В този случай всички тези институции ще ви осигурят преводач на съответният език, което не е трудно, повярвайте ми, те работят с тези тъй наречени социал-толкове, с хора, които са специално обучени. Вие не е нужно да плащате абсолютно нищо. Въпросният толък е заплатен от съответната институция. Ако не дай се Боже ви се случи да имате досег с полиция или с съд, също по същия начин самата институция ви осигурява отново заклет преводач, beedigd толък. Примерно, ако аз съм социалтолог, аз не мога да отида и да превеждам пред съда. Просто е абсолютно изключено. Защо? Защото моята подготовка не е достатъчна. Терминологията, която аз владея, не е достатъчна. Обяснявам ви тези неща, за да разберете, че превода е нещо много сериозно и отговорно. И наистина е важно да използвате правилния човек за правилното нещо. Защото не е достатъчно да се знае единствено и само езика. Тези хора имат определени качества, имат много добра краткосрочна памет. Отделно от това са обучени да спазват конкретни етични норми. Те са обвързани с професионална тайна, т.е. няма да отидат и да разкажат след това на всички къде какво са разбрали във връзка с тяхната работа. Отделно това носят, забележете, носят отговорност за качеството на своя превод. Защо ви ги казвам тия неща? Защото когато става въпрос за нещо сериозно, наистина се замислете на кого и за какво се доверявате. Ако вие, примерно, трябва да отидете просто на родителска среща, вашето дете няма абсолютно никакъв проблем с училището, тогава вече не ви трябва човек, който да е учил толкова дълго, а и трудно ще намерите всъщност човек, който е професионалист и да дойде на место, за да превежда някакъв 10-минутен разговор
който е абсолютно ежедневен. В този случай повечето големи градове използват тъй наречения Тал Хюб. Това е също обучен човек с много кратичко обучение, който обаче също минава изпит за владеене на нидерландски език. И обикновено, понеже разговорите са леки, не са толкова натоварващи, се включват подобен вид хора. Тези хора работят като доброволци. Вие не дължите абсолютно нищо като сума и получавате професионална услуга, защото тези хора са добре обучени. Така че, като завърших, мили хора, искам да ви кажа, уважавайте тази професия. Обикновено човек, който реши професионално да се занимава с превеждане и това е неговия единствен източник на доход, той прави единствено и само това. И обикновено той е едновременно и конференцитолог, и беедихтолог, и социалтолог. И не само това, обикновено хората, които се издържат от това, го правят през минимум 3 езика. Минимум 3, повечето са с 4 или 5 езика. Това означава, че те са вложили доста години от своя живот, за да се обучават. Това означава, че те имат опит. Това означава, че те работят с всички видове институции. И това също означава, че те първо не са лесно достъпни като време и като заплащане, забележете. Като заплащане. И за това имайте го предвид. Не се оплаквайте, а просто помислете за конкретния случай. Вие от кого имате нужда и потърсете правилния човек. Това беше от мен. Лек ден и до нови срещи!